Адриан, минути след мача ти с Денис Истомин и твой дебют в основната схема на ATP турнир. Какво не ти достигна, за да биеш такъв играч, който е от топ 100? Мисля, че най-вече увереност и физика. Физически той ме надиграваше, но стабилен занта. Физически и психически. Най-вече. А като игрово и удари не беше според мен по-добър от мен. А ти самия с какво така успя да пробиеш на няколко пъти и обръщаш резултата? Във втория сет имаше такава възможност? Ами да, аз от 2 на 0 направих 3 на 2, 3 поредни гейма и малко паднах физически. Психически малко се притесних и това изигра роля да не взема втория сет, но мисля, че ако бях малко по-добре физически и малко по-устойчив психически, можеше и да взема втория сет. Като за 16 годишен и не чак толкова добър опит имаш все пак на такива турнири, доста достоен матч направи. Да, аз като цяло съм доволен от представянето ми днес, но със сигурност можеше повече, ако бях малко по-уверен в първия сет. Защото в първия сет аз допуснах някои грешки, чисто психически, не бяха трудни удари или просто наистина имаше напрежение в мен и това си оказа роля в първия сет. Миналата година също участва на ATP турнира, но започна от квалификациите, тази година от основната схема. Каква е разликата между миналогодишното ти участие тук и тази година? Мисля, че миналата година аз като цяло не съм доволен от играта ми, наистина, но е разбираемо, защото беше за първи път на такава сцена. Аз бях наистина в пъти по-притеснен от днес, защото днес поне знаех какво да очаквам. И мисля, че тази година беше по-добре и съм доволен като цяло, но може още да се желая от днешния матч. Притеснението ли основно изигра важна роля в днешния матч? Ами със сигурност има огромно ниво. Аз не казвам, че щеше да го бия, ако не бях притеснен, но щеше със сигурност да има много по-големи шансове за спечелване на матча, но той все пак си е играч и никога не може да кажеш, че е гарантирано нещо. И той е доста интересен играч. Миналата година той победи Новак Джокович, също така Григор игра с него и доста трудно спечели Григор. Да, аз го гледах вчера. Как играе. Да, малко го погледах, за да добия някаква представа какво играе. Играе доста стабилно, много добре е психически и сигурно трябва да поработя доста здраво, за да достигна това ниво. Каза да поработя доста здраво. Какво ти предстои и каква работа те очаква най-вече след този турнир? Като цяло всичко. С наблягане на всички удари, по-добро движение с краката се надявам в бъдеще, по-добре, по-устойчив психически се надявам. Трябва да се работи над всичко, за да се напредва и да се върви, и да се върви в правилната посока. Какво ти е мнението за турнира тази година в зала Арена Армеец? Липсата на Григор Димитров по някакъв начин оказва влияние, но как се представят и останалите българи? Имаш ли наблюдение върху тях и върху техните мачове? Ами аз гледах абсолютно всеки матч, освен този на Александър Донски, но аз като цяло мисля, че съм много приятно изненадан от българското представяне, от Александър Лазов. Той изигра наистина страхотен матч. Александър Лазаров имаше много големи шансове във втория сет да спечели. Също така Донски хубав резултат. Мико имаше шансове при 6 на 3 в тайбрека. Като цяло всички българи се представиха на ниво тази година и съм доволен от българското представяне. Наистина съм щастлив за тях, че вървят в правилната посока. Утре пристига Стан Вавринка, който се счита за фаворит тази година за трофея тук в Арена Армеец. Какво очакваш от него, от неговото присъствие, от мачовете, които ще наблюдаваме? Аз чакам сигурно с много хора, защото той е много атрактивен за гледане. Но не се знае дали ще спечели, защото той претърпя много контузии. И не мога да кажа в каква форма се намира, защото той не игра много турнири. Това може би ще му е първия за тази година, ако не се лъжа. И така, сигурно ще бъде приятно да го погледаме тук в София. А твоя идол в тениса кой е? Ами Роджер Федерер, но това не е изненада, но повече тенисисти име Роджер, защото той просто е уникален тенисист, вече печели 20 шлем. Той просто е перфектният играч. И всички искат да му подражават по някакъв начин.
Това ли той ли е един от тенисистите, които те провокираха да започнеш да се занимаваш с този спорт? Ами той е един от тях, но като цяло самия спорт ми хареса. Не точно Роджер, абсолютно всички тенисисти, Джокович, Надал, Роджер, Стан, абсолютно всички тенисисти, които ги виждаме по телевизията, те ме мотивираха да започна да играя тенис и да се запаля по този спорт. Последните години имаш много трофеи, много добри турнири, в които участваш, напредваш доста бързо. Дори тази година участва и на Австралия Оупън за юноши. Какво е твоето наблюдение в първото ти дебютно участие в Австралия? Ами там беше много топло. Аз не се чувствах по най-добрия начин там, защото беше много променливо времето и беше наистина много топло. Беше 47 градуса на сянка един от дните. Наистина много тежко за игра и беше за първи път, мисля, че окей като представяне, защото имаше играчи, които бяха ходили миналата година и те наистина се представиха много по-добре от тези, които отидоха за първи път. Всички, които отидоха за първи път тази година, се представиха по най-добрия начин и играха най-добрия стенис. Това за мен е нормално, че аз съм един от тях, тъй като аз стоям за първи път там, нов континент, наистина много тежко време, според мен най-тежкото време за игра. И като цяло е добро предизвикателство да играеш там и да го видиш. Ти си печели от титлата в турнир Еди Хърн. Еди Хърн. Да, това е един от най-така добрите турнири за твоята възрастова група. Нещо повече ти им кажа за този турнир, за титлата ти? Да, се подготвих преди този турнир 3 седмици в IMG, пропуснах Мексико, първата я категория. И на Еди Хер това беше най-добрият турнир, мисля, че в кариерата ми като тенисист, защото аз съм на 16 години все още и половина, но тази година ще навършвам 17, но миналата година бях на 16. И спечелих Еди Хер до 18 години, в по-горната възрастова група. И играх с сегашния финалист на Австралиан Опен, втори кръг, първи в ITF на финала. Победих наистина много добри играчи. Абсолютно всеки кръг беше наистина много труден там. И всички играчи играят на много високо ниво. Но успя да им се противопоставиш. Да, просто една хубава седмица за мен. Сега, от тук нататък, какво ти предстои? Ще играя в Бразилия А и първа категория. И преди това ще се подготвя в Америка, мисля, че 2 седмици. Коя академия? В академията на IMG, Ник Болетери. Това ти е за втори път там, ще ходиш в тази академия? Да, преди Еди Хер се подготвих там и сега пак ще отида. Как се чувстваш там в тази академия? Ами аз чувствам много добре, защото има много добри играчи. Кристиан Харисън е там, Нишикори тренира там, Шаповалов беше отишъл там да тренира, тъй че има много добри играчи, много играчи от топ 50 на ITF и топ 100 тренират там. И треньорите са добри, общата физическа подготовка също ми харесва, кортовете, има ужасно много кортове, тъй че може да тренираш по цял ден. И като цяла Америка е красива, тъй че нямам много забележки. А предстоят ли ти турнири от големия шлем, в които да участваш тази година? Да, ще участвам на Ролан Гарос, Уимбълдън и US Open, абсолютно всички шлемове. Добре, желая ти успех! Спасибо.